Бургас е най-важният икономически, административен и културен център по българското югоизточно Черноморие. Обявяване за най-доброто място за живеене в България. Пръв страната получава отличие за град, изпълняващ приоритетите на Европейския съюз. Градът съчетава съвременна и старинна архитектура. Центърът е проектиран от италиански архитекти и пази артистичната си атмосфера. Бургас е град с млад дух и творческа енергия. Бургаският свободен университет е млада академична институция. Освоява най-доброто от традициите, открива ценностите на съвремието и върху тях гради стабилността на бъдещето. Съюзът на архитектите обявява сградата на новопостроения университет за най-красивата сграда на 2004 година. Още с откриването си, Бургаският свободен университет се превръща в център на града, където се срещат младостта, творчеството и академизма. Истинската красота на университета не е в декоративните ефекти, макар че красотата задължава, а в силата и интензивността на академичния процес. Бакалавърските и магистърските програми, различните курсове за квалификация и специализация осигуряват възможност за непрекъснато обучение. Университетът като цяло, както и всяка от специалностите, са акредитирани с максималната оценка от Националната агенция за оценяване и акредитация. Завършилите специалност комуникации и електронизация за възобновяеми енергийни източници са инженери, които могат да изследват и внедряват оборудване за сложни електротехнически и електронни съоръжения в областта на компютърната и комуникационната техника, на вятърните и фотоволтаичните централи, горивните клетки и електромобилите. Притежават знания по силова електроника, електротехника, комуникационна техника и компютърни науки. Могат да управляват и да извършват мониторинг на малки фирми по предмета на дейност. Завършилите информатика и компютърни науки и компютърни системи и технологии притежават знания в областта на информатиката и компютърните науки, операционалните системи и компютърните архитектури, базите данни, софтуерните технологии. Владеят приложната математика и информационните технологии. Ежегодно се предлагат и специализации в европейски университети. Центъра по икономически и управленски науки се осъществява качествено и модерно образование в духа на съвременните изисквания за работа в непредсказуема динамична среда. Предлаганите специалности са с устойчиво търсене на трудовия пазар в областта на финансите, маркетинга, счетоводството и бизнес, администрацията. Доказателство за успеха на мисията ни в обучението е професионалната реализация на нашите студенти, които работят във всички сфери на икономическия живот в България и в Европа. Немалка част от възпитаниците ни са изпълнителни директори, финансови, маркетингови и търговски менеджери на големи български и международни компании. Деканското ръководство и академичният състав насърчават иновативното и креативно мислене, стимулират развиването на лидерски и предприемачески умения като предпоставка за успешна професионална кариера, към каквато се стреми всеки млад човек. Учебният план на специалност право е с подчертана практическа насоченост. Провеждат се симулирани съдебни процеси. Създадена е и активно работи правна клиника, утвърден в американските и в европейските университети метод за практическо обучение по право. Студентите се срещат с реални клиенти и решават реални казуси под ръководството на съдии, прокурори и преподаватели. Специалност публична администрация е създадена от основоположниците на обучението по публична администрация в България, които са учени със световно признание. Завършилите тази специалност бързо и пълноценно се адаптират в работата на държавната администрация.
Центърът има сключени договори за практика с община Бургас, районния съд, полицията. Бургаския свободен университет бъдещите журналисти се учат да правят журналистика на отговорността, основаваща се на гражданска активност, професионална етика и смело свободно слово. Редовното издаване на вестник Студентски страсти, практиката в учебното радио и телевизионно студио прави възпитаниците на университета сигурни в уменията си да се справят с професионалните предизвикателства. Специалистите по връзки с обществеността или така наречените пиари осъществяват необходимите за фирмената политика комуникации, чрез които идеите се превръщат в реалност. В обучението връзката теория-практика се осъществява чрез нестандартни форми, като организиране на събития, мултимедийно презентиране на проекти, пресконференции. Специалност социални дейности и консултиране подготвя специалисти, способни да работят с деца и хора в риск, да консултират семейства, да помагат на хора с увреждания, да рехабилитират жертви на насилие. Университетът като център на свободното слово е място за интелектуални срещи и професионални разговори. Студентите имат възможност за спорт по избор. Театралното ателие дава простор за изява на студенти с артистичен талант. От възпитаниците на Бургаския свободен университет се реализират професионално през първите 3 години след дипломирането. 31% от завършилите са направили кариера, която за 3 години е достигнала управленско ниво. В момента съм на длъжност началник изграждане и поддържане на телекомуникационни услуги в БТК. Теоретичните познания, които ми даде БСО и практическите умения, които притежавам, ме реализираха и така стигнах до тази позиция в БТК. Казвам се Мария Карагьозова и завърших бизнес факултета на Бургаския свободен университет. Винаги съм смятала, че висшето образование не е степен, а е по-скоро начин на мислене. Свободната комуникация, която ни предоставяха нашите преподаватели в университета, ми помогна да определя собствените си възможности и ми даде онова необходимо самочувствие, което ми позволи да изляза на пазара със собствени идеи. В момента ръководя компания, която предлага на пазара един уникален, бих казала, продукт. Ние правиме телевизионна програма, специализирана в рекламата и информацията за туризма в България. И освен българска програма, имаме и още 3 специализирани чуждоезикови програми. И с гордост мога да кажа, че в момента, заедно с мен, в екипа ми работят още 3 възпитаници на Бургаския свободен университет, 2 икономисти и 1 информатик. Така че ще завърша с това, което започнах – начин на мислене. Формирайте своя модерен и конкурентен начин на мислене в Бургаския свободен университет. Идвайки на работа, аз се чувствам подготвена и уверена в себе си, защото аз това нещо вече съм го правила. Аз вече съм водила пресконференция, аз вече съм заставала пред камера, аз вече съм говорила на микрофон. И идвайки на летище Бургас, аз съм уверена в себе си, защото знам, че аз това нещо вече го мога.
Горда съм с университета и със себе си, с преподавателите и смятам, че Бургаски свободен университет е най-добрия в страната. И го казвам, заставайки на 100% за думите си, защото университетът дава най-добрата база, има най-добрите преподаватели според мен и подготвя практически студентите, нещо, което никъде другаде в тази държава не се случва. Съзнанията си, които университета ми даде, аз печелих PR приз. Съзнанията си, които университета отново ми даде, аз печелих степените на Дар Салото. И отново съзнанията, които придобих в университета, аз съм PR на личите Бургас. Бургас хората идват, за да се срещнат с морето и отнасят красивите раковини на своите спомени. В Бургаския свободен университет младите хора идват, за да се срещнат със своето бъдеще и си тръгват с диплома, която го гарантира.